Христос. Той се е върнал отново. Но Тома имаше нещо, което трябваше да провери, че наистина това е Христос. И това бяха белези. Христос и сега има белези в небето. Тялото му стои с белезите от пироните и копието, което го е проболвало в реброто. По това ще го познаете, като дойдете. Като дойде и ви казват, ето тук е или ето там е, казва Божието Слово, не вярвайте. Идете и проверете. Той ще дойде видим за хората, които го познават, за хората, които вярват в него. И Тома искаше да види белезите от това и това нещо му даде сигурност на вярата. И аз не съм съгласен, че бил Тома неверник. Аз съм съгласен на това, че пък той е бил по-вярващ от останалите. Защото е знаел какво иска да види. Знаел е какво иска да намери в Христос. Днес ние си изобразяваме един друг Христос. Не този, който е написан в Евангелието. Христос, който позволява да си пушим. Христос, който си позволява да пиеме. Христос, който си позволяваме да влизаме в казиното или да правим други неща, не да ни изборявам някой да не се разсърди. Това не е Христос. Никъде в Библията не виждаме Христос да ги е правил тия неща. Много хора казват, той е бил на сватба, пил е, направи вино. Ама не сме го видели пиян. И даже направи вино, което да отрезнее хората. Защото хората, като пиха от неговото вино, казаха, какво е това вино? То е по-хубаво от първото. Значи те са отрезнели. И какво им казва той? Доказва, че Христос е възкръснал. Много хора не вярват, че Христос е умрял на кръста и след това е възкръснал. Ние вярваме. Само преди няколко седмици говорихме за възкресение. Чествахме възкресението на Христос. Но много от нас, ако вярват, че Христос е възкръснал, живота им ще се промени. Защото знам, че ако той е възкръснал, той ще се върне отново. И ще вземе своите си. И тази песен църква, на мен много ми харесва. Готова ли си? Църквата готова ли е да го посрещне? Защото текста казва, когато дойде Христос, той ще посрещне църквата в облаците. Готова ли е църквата да посрещне Христос? За да възкръсне един човек, първо трябва да умре. Апостол Павел обаче пише към Коринската църква едно нещо много интересно. Христос пострада, бе погребан и след това възкръсна и се яви първо на 500 от нас, после на Петър, после най-накрая на мен.